Здравейте всички! Днес е времето, дойде момента да направим така дългоочакване от мен лайв, където съм поканила две много, много компетентни и много красиви момичета да разкажат за Луми Спа. Сега ще ги поканя да влязат вече в моята чат стая и Жени и Хриси. Така. Изпратила съм поканата, очаквам да одобрят моята покана, да влязат и да разкажат какво е Луми Спа, има ли почва то у нас, за кого е и всичко останало, което аз реално няма как да пресъздам, защото опита ми с Луми Спа е доста ограничен. Започнах да си партнирам с компанията New Skin вследствие на закупуването от мен на едно устройство, което се казва Galvanic Spa, и периодично демонстрирам какво се получава с Galvanic Spa, какви са моите резултати, как работя. Така, Хриси вече е на линия, ще я добавя. Очакваме и Жени. Жени също е на линия. Естествено, връзката е бавна. Така. Здравей, Хриси. Сега. Здравей, Мери. И чакаме Жени също. През това време аз обяснявам коя съм, каква съм. Че съм човек, който е отскоро в компанията, но с много добри впечатления. И съм поканила две красиви момичета, както казах. Докато чакаме Жени, ето сега ще включим и нея. Да, добавя се. Чудесно. Здравей! Здрасти, Жени! Събрали сме се тук хубави хора да говорим за нещо прекрасно. От няколко дни всъщност аз обявявам за новия продукт, който предстои да излезе, розово Луми Спа. Но всъщност Луми Спа е топ артикул на компанията New Skin и аз искам сега да задам няколко въпроса на тия две прекрасни момичета, които ползват този продукт, за да могат да ми разкажат. Ще започна с въпросите си към Хриси. Хриси е от доста години в компанията и е човек, който ми дава изключително полезни и практични съвети. Много добър стратег, много точна в преценката си, изключително обрана, никога не преувеличава или да обръща нещата така, както не са. Страшно реална преценка и аз затова много държах тя да дойде днес и да каже как работи Луми Спа, какво е Луми Спа. Хриси, заповядай. Здравейте, момичета! Здравейте на всички последователи на твоята групичка. Благодаря, Мери, за поканата и то да представя точно това устройство Луми Спа, защото това беше устройството, което ме мотивира да започна на своето партньорство с компанията. Но за да не губя повече време на твоята аудитория, всеки, който има въпроси, може да ги зададе в коментари или пък в последствие да се свърже с нас персонално или с теб най-добре, тъй като ти пропусна да разкажеш повече за себе си, но че си изключително начетен човек, който разнищва всичко в детайли, така че съм сигурна, че ще бъдеш полезна на твоите последователи. Не губя време, директно пристъпвам към самото устройство и може би първо е редно да покажа как пристига то при нас. Съвсем просто аз предлагам този лайв да бъде като наистина едно типично женско събиране, да сме максимално полезни на хората с прости думи. Ако има някакви въпроси, с радост отговарям. Устройството пристига в една такава кутия. Аз съм извадила моето в случая. За по-удобно в една кутия. Какво има в нея? Самото устройство, разбира се, Луми Спа. Зарядно, което вече е в новата ни версия на Луми Спа, е изключително практично, магнитно зарядно. Ето по този начин. В другия край включваме към зареждане, където кой както му е удобно. Като телефоните по същия начин, плюс, разбира се, книжка, ръководство за употреба, което има описано абсолютно всичко, от до за самото устройство. От начини, стъпки за използване до как да го съхраняваме правилно. Така, какво представлява устройството? Изглежда ето по този начин. Съвсем обикновена, изчистена визия, изключително удобна за употреба, нали? Не е случайно с такъв дизайн, той е и патент, нали, на компанията. Има един единствен бутон,
затова казвам, че е супер лесно за употреба. Един единствен бутон, чрез който включваме устройството. Ще направя демонстрация. Ето по този начин. В момента, в който включим устройството, тук светнаха ето тези индикации. Това показва нивото на нашата батерия. Как в момента, на какво ниво е. Когато спадне додолу, светва оранжева индикация. Това означава, че трябва да заредим устройството, да го сложим на зарядно. Това е задължително условие. Работи на същия принцип, както телефоните ни. Не трябва да го оставяме да падне, т.е. да заспи тотално в някакъв заспал режим, защото след това е изключително трудно да го събудим. По същия начин, както батериите светнали оранжевата индикация, слагаме да се зарежда. Тук отзад, когато го включим, отново ще го включа, макар и да бръмчи, виждате другите ни светлинни индикации, които са 4 на брой. Този кръг ще бъде изпълнен. По този начин отброяваме на всеки 30 секунди индикацията ще се запълва. Първа, втора, трета, четвърта. Това, докато ние си почистваме лицето, може да виждаме преспокойно в огледалото, докъде сме стигнали почистването и ето, току-що премина на следващата стъпка. Устройството работи точно 2 минути, 4 на 4 етапа по 30 секунди за 4 зони на лицето. Дясна, лява буза, чело, брадичка и носленце. Разбира се, устройството е изключително интелигентно и може да бъде свързано вече с нашия телефон, като по този начин може да персонализираме нашата грижа. Дали да бъде разделено лицето на 4 зони, дали да бъде една цяла зона, отброява какъв да бъде натиска, добре ли почистваме, навигирани как да го използваме правилно, навигирани кога трябва да направим подмяна на своята глава, кога нашият гел се изчерпва, дава ни представа за това качеството на нашето почистване и какво е добре да подобрим. Тоест, изцяло си имаме един персонален наш асистент на нашия телефон. Съжалявам, че в момента няма как да го покажа на телефона приложението Вера, но всеки един, който се свържи с теб, ти може да му го изпратиш на лично съобщение, да си го изтегли. Не е задължително, разбира се, да притежаваме устройство, за да използваме приложението Вера. Приложението Вера всъщност е нашия Skin Assistant. Това е нашия консултант за грижа за кожата. То може да си направим снимка, може да проследяваме, освен качеството на нашето почистване, какви са нуждите на нашата кожа, какво е необходимо да добавим, да премахнем към нашата рутина, според няколко стъпки, които ние попълваме чрез наши отговори и чрез комбинация от снимка, която може да приложим. Тоест да видим порите, черни точки, тъмни кръгове, нали, които имаме. Абсолютно всичко може да си го видим на етапи, но да не се задълбочавам в него. За самото устройство. Както казахме, устройството има един единствен бутон, това са индикациите, разполага с мека силиконова глава. Като казвам силиконова, под силиконова имам в предвид медицински силикон, висок клас медицински силикон. Това не е обикновен силикон, който променя структурата си или каквото там да е било. Имам глави, които тук даже ще ви демонстрирам една от тях. Тази тук е точно на 4 години. Тя е от старото устройство, затова е леко по-различна като цвят, за да може да се различават, което разбира се вече не се предлага. Но това е 4 годишна глава и вие по нищо не може да разберете, че тя е такава. Главите може да избираме между 3 вида глави, според тяхната твърдост и вид на абразивността. Ето тук ще ги покажа. Хайде ще започна с първата. Това е нормална, стандартна силиконова глава. Пропуснах да кажа, че тя е от висок медицински клас силикон и има в себе си антимикробно сребро, което прави една изключителна глава, която може да се използва дори от цялото семейство. Разбира се, аз не го препоръчвам, особено когато имаме акнични кожи. Нали? Трябва да се внимава и е добре всеки един да си има неговата глава, но пък това е чудесен вариант, примерно майки с дъщери или пък дори мъжъни да използваме заедно едно устройство. Защо не? Просто всеки си закупува неговата главичка. Първата глава, това е нормалната глава. Тя е с нормална твърдост. Разбира се, те не са в никакъв случай твърди и щадят кожата. Тя е с нормална твърдост и има ето този дизайн вълнообразен. Следващата е твърдата глава.
Вижте как изглежда. Подходящия е за по-груба кожа или мъжка брада. Една идея по-твърда е от тази, която е нормална, стандартна, която пристига в комплекта и е подходяща за всички типове кожа. Тази за дебела, плътна кожа или абразивна брада. Следващата, вижте тя с какви едни... Много интересна така. Такива, да, като ведузи. Много, много по-мека от предходните две. Тази е подходяща за чувствителна кожа или за акничните също. Може да се използва и при тях. Тоест, трите вида глави според типа кожа и, разбира се, типовете гел, които отново избираме според типа кожа. Имаме 5 вида гел. Такъв за нормална към комбинирана, за суха кожа, за мазна кожа, за проблемна, акнична също така и сензитив, за чувствителна кожа. Но преди да разкажа накратко, разбира се, само за геловете, искам да ви покажа главата какво точно представлява и какво всъщност е в основата на технологията на LumiSpa. Тя се премахва и прикрепва изключително лесно. Ето по този начин, с наместване. Съвсем леко раздвижвам наляво-надясно, докато се напаснат ето чопчетата вътре в нея. Ето по този начин. Главата на LumiSpa е съставена от два кръга, вътрешен и външен. Устройството използва една патентована технология на компанията, казва се микроимпулсна осцилация. Това звучи така малко стряскащо, но всъщност какво представлява тази? Това е принцип на действие, чрез който ние извличаме мръсотията, почистваме порите в дълбочина, благодарение, разбира се, на комбинацията между устройството и почистващия гел. Тези двете са заедно. Това е система. Доста често, понеже ме питат, може ли да използвам устройството с друг тип гел. Казвам, това е комбинация от двата продукта и ако искаме да получим обещаните ползи, те трябва да се използват заедно, защото работят в синергия. Двата полукръга, устройството, за разлика от четковите устройства, които стандартно се предлагат на пазара и тази четина, която задържа влага, нечистоти и мръсоти. Тук нямаме такова. Главата се измива изключително лесно, само под топла вода. Просто ето така, измиваме или дори леко почистваме, няма никакъв проблем. Не задържа, премахва дори дълготраен грим. Главата се движи в две посоки, ето по този начин. 180 градуса в едната посока, единия кръг и другия противоположно, като по този начин става едно изчеткване на нашата кожа и по този начин я почистваме. Какво щях да кажа, че извинявам се, пропуснах си мисълта. Кого е LumiSpa, например? За кого е LumiSpa? LumiSpa е подходящо за абсолютно всички нашето семейство. Разбира се, тинейджерите, вече нали, тази граница тинейджърската доста е спаднала във времето. Геловете съдържат анти-ейдж състав и аз лично нали, казвам, това специално за тинейджерите е добре да направим индивидуална консултация и да изберем какво е подходящо за тях и как да използват съответно правилно LumiSpa. Но за тинейджерите, ето тук ще покажа 5 вида гел. Имаме специален гел, който ви казах е за проблемна кожа. 5 вида гел. Имам племенник и точно това искам да му разкажа. Че прави нещо с LumiSpa. Имаме гел за проблемна кожа, който изключително добре повлиява точно това. Геловете са с изключително изчистен състав, но имат анти-ейдж, патентовата анти-ейдж технология H-Lock, така че от тази гледна точка съм малко, нали, как да кажа, внимаваме с това. Да. Или поне по-рядко, но пък устройството няма никакъв проблем да се използва. Има и други варианти, които може да предложим в комбинация с устройството за тинейджерите. 5 вида гел според типа кожа, отново главата според типа кожа може да персонализираме абсолютно всичко. Идеята е тук да сме максимално ефективни и да се справим с проблема. При проблемната кожа гела потиска в дълбочина развитието на този процес възпалителен. Главата, както казах, изчетква изключително добре и не разнася тази инфекция или пък ако е нали, някакъв вид гъбично акне или каквото и да е, изключително деликатно почиства кожата, без да нарушава бариерата и запазва
запазва естественото ниво на влага, защитава. Изключително важно е микробиома на нашата кожа да бъде съхранен. Това правят геловете, това прави самото Лумиспа. Геловете като състав, всеки един е различен, както и като текстура, разбира се. Този, например, за нормална към комбинирана кожа, както и този, който е за мазна, например, се пенят, а този, който е за суха кожа, е буквално като крем. И тук ще кажа, например, аз съм с нормална към комбинирана, дори мога да кажа, че е проблем на кожа от време на време. Ако аз използвам гела за суха кожа, за мен той не е окей, защото аз нямам такава нужда от него и той не ми върши работа. Тоест, това е изключително важно да бъде подбрано при комбинацията Лумиспа с гел, но ние сме насреща точно за това. Имаме си, както ви казах, асистент, който сами може. Имаме въпроси, които може да зададем в тази насока и да определим типа на кожата. Благодаря ти. Да разбирам, че Лумиспа е за всички. Може да се ползва от мъже, от жени, от хора с нормална, проблемна кожа, кожа с акне. Общо взето компанията се е погрижила за всеки един персонален проблем, така че да даде адекватен отговор. Добре, нека сега да попитаме жени. Извинявам се, като спомена тези, така да ги наречем, проблеми, състояния на кожата, нали? Не само за типове кожа, а и за състоянията на кожата, защото те са динамични. Ние реално погледнато може в момента просто да имаме някакво омазняване, но това не означава, че сме с мазна кожа. Изключителни резултати също имам и при мои клиенти с розацея и с такъв тип кожни проблеми. Просто страхотно повлияване, защото всяка една кожа има нужда от почистване, независимо каква е тя. Така че... излиза, че само съм си мислила, че си почиствам кожата. Живяла съм в някаква илюзия. И сега искам да помоля Жени да ни сподели. Първо, Жени, здравей, как научи за Лумиспа? Жени е чудесен човек да я представя. Ние се познаваме от много години, изключително силна, жизнена, млада, красива. Тя не мърда тая жена в годините. Остава си на 20. Как научи за Лумиспа? Какво ти насърчи да изпробваш продукта? Сподели ни първите си впечатления, опита си с Лумиспа, защото ти си човек, който ме мотивира да тръгна по пътя на нещата и винаги ще те давам за пример. Разкажи ни накратко. Да, благодаря за поканата. Здравейте на всички, нали, които ни гледат. И аз първото нещо, което преди не помня колко години исках да си купя някакво устройство за почистване на лицето. Естествено беше четково устройство. Не си го купих не защото бях разучила кое какво е устройството, просто го бях оставила в времето, нали, към това ще е едно от последните неща, които ще си купя за лицето. Първо, нали, ще си набавя всякаква козметика, нали, и така нататък за себе си, която ми е нужна. И то явно съм го подала по някакъв начин и не знам, влязах в една група случайно или някой ме е поканил и видях Лумиспа. Така с мацката си говорихме, тя много ме информира за Лумиспа, без да чета, нали, и с такива видеа. И така ми хареса, но пак го бях оставила за едно известно време така в пространството. И може би месец-два нямаше и толкова. Дори не съм го и мислила. Просто излезе и така на промоция и реших, че то ще е моето. Само, че промоцията беше 2 дена. Аз нямах време да мисля и беше, взимам го. Намирам парите от някъде и го взимам. Той е мое. И така и когато аз го взех, всъщност вече в себе си отидах и си го взех от такъв тип, като... Представител, предполагам. Да, така. Да. Когато си го взех в мене, аз предната вечер си бях измила лицето, двойно почистване, нали, смазно, после търкам с гела, не с пяна, с гел, нали, да е много хубаво, но 5 минути търкам и така нататък. И ми дава обаче на следващия ден, като си измих лицето, при положение, че нямах грим и по главата имаше фонджутен. И аз баси, ко съм правила до сега, нали, колко съм самила и колко да затъркаш. И така
Да, всъщност това беше първото ми впечатление. Пък после, нали, че имаше много, то може би като го видиш, нали, че си го изкарал от себе си, имаше много усещане за чистота. Да не говорим, че просто то още от първия път придобиваш някакво сияние. Аз защото съм го дала и на мои приятелки да пробват в къщи, нали, и така, и те просто са абсолютно изумени, нали, това, че от първия път, нали, те казват, да, от първия път, гледай, нали. Чак едната ми приятелка казва, знаеш ли, порите ми се свиха. Толкова ѝ е харесало, че, нали, просто и тя е много, много впечатлена. И така се насочи аз. Доста доволни клиенти. Благодаря ти, Жени, за тези първи споделяния. Хриси, към тебе имам въпроси. Как продукта се интегрира в ежедневния ни режим? Тоест, отнема ли много време? Кои са така по-впечатляващи функции на устройството? Какви съвети би ни дала за оптимално използване? Защото сега всеки си казва, сега устройство. Аз ще го купя добре. Ще имам ли време и нерви да се занимавам с него? Да не е поредното нещо, което купя, оставя там в шкафа и останат едни пари затворени. Как това нещо смятам, че ме разбра? Как да се мотивираме всеки ден да го ползваме наистина адекватно? От кой край да започна? Какво да ви кажа? Предизвиквам ви да си, без ум и спа, да си замерите колко време продължава едно ваше почистване. От премахването на грима или пък не. Ако то е под 2 минути, супер, чудесно, но пък какъв е резултата след него, може да се направи. Аз съм го тествала, между другото. Да. Аз съм го тествала, като си взех лумито и много е досадно да си миеш лицето с ръце, пък с луми просто прави абсолютното удоволствие. Това е разлика. Най-силната страна на LumiSpa е, че то работи при всички безотказно. Тоест няма вариант това устройство да не се хареса от всеки. Абсолютно от всеки. От деца до мъже. Моя мъж също го използва. Знаете колко са трудни. Нали? Всички са така, не са само нашите. Моя мъж също го използва. Така че 2 минути на ден, една процедура отнема точно 2 минутки на ден. Задължително е да го използваме. Може да го използваме сутрин и вечер в нашата рутина, да го внедриме без абсолютно никакъв проблем. Смятам, че за 2 минути всеки има възможност да отдели за себе си, а и трябва да го направи. Особено ние дамите, мисля, че е задължително да се обърнем към себе си и поне това да направим за нашата кожа. Защото кои са двете основни най-важни стъпки в една рутина? Качественото почистване, индикирам върху качественото почистване. Защото всички си почистваме кожата. И аз допреди LumiSpa, и аз съм си я почиствала. Нали, как по един или друг начин. Аз съм изключителен любител и фен на всякакви устройства, така че, но предполагам, ще имам възможност малко по-късно да споделя за това. Смятам, че съм направила най-добрия избор. Не случайно, затова говоря с такава сила и убеденост за него. Предизвикам абсолютно всеки един да се убеди в истинността на думите ми. Има варианти, нали, за устройството, особено сега, когато сме в промоционална кампания, за която ти ще споделиш малко по-късно. Така че 2 минути на ден в нашата рутина, супер, чудесно. Прилагаме го ежедневно, даже е задължително да го прилагаме ежедневно. Мисля, че е добре. Разбрах. Жени, към тебе имам въпроси. Какви промени забеляза след употребата на устройството и какво би споделила с хората, които още не са го използвали и така са на една ръка да пресегнат, да го вземат или не, или замислят се, така да кажем. Какво усети като промяна? Ти сподели, нали, за вау ефекта, но все пак го използваш от известно така време, от доста време всъщност. Не знам, ти ще ни кажеш от колко. Кое е основното, което усети, освен чистотата? Основното е, че след едно известно време при ползването на LumiSpa, кожата ми започна да става по-стегната и фините линии определено се позаличиха. Фините линии. Тук главно, между другото, просто станаха съвсем... Аз нямам много по принцип на пачия крак, но имах много леки.
Те просто много бързо се влияят, може би защото самия масаж от главата, нали, от самото устройство прави, нали, този тип масаж и предизвиква естествения колаген, нали, на нашата кожа и тя става по-еластична. И според мен това, нали, допринася за това да е по-стегната. Просто става една по-стегната кожа, да не говорим, нали, за по-сяйна и че порите повече се изчистват. Много по-малко пъпчици, много по-малко черни точки. Вече нямате едно огледалото да се стискаме. Нали, съвсем различно е просто. Сети се нещо, докато казва Жени, мога да се включа тук. Извинявай, Жени, че те прекъсвам. Няма проблем. Всъщност, освен въртеливите и почистващи движения на главата на Лумиспа, самия патент на това устройство, т.е. освен въртеливи почистващи, то притежава и такива постъпателни. Тоест, как да ги оприличим? Като леки, може би, потупвания, нали, не се усеща, разбира се, докато правиме, нали, почистването, но да добиете представа всъщност какво имам предвид под постъпателни движения, такива, които стимулират производството на колаген. Тоест, това устройство не само почиства кожата, но стимулира и производство на колагена, а заедно с който и да е от геловете ни, в комбинация с патентованата ни Age-Lock технология, реално, освен че почистваме, може да кажем, че минимизираме признаците на старение и наистина оттам Жени е видяла и точно този резултат с заличаване на финни линии и бръчици. Буквално след измиване кожата се усеща не само чиста. Това е най-хубавото на устройство, че наистина то работи при всички, т.е. още в момента след първото използване реално ние може да преценим дали това е нашето устройство или не. Защото ние виждаме, че то работи, то чисти кожата ни, освен че е толкова почистена, тя е мека, хидратирана, няма излишно опъване, има просто едно, как да кажа, леко пристягане на самата кожа, но то в никакъв случай не е нещо агресивно или неприятно, то не трябва и да бъде така. Така че оттам Жени е усетила този ефект. Да. Лифтинг ефект, последствие на масажа, който прави. Движенията, които може да са ни да контурираме също така, нали, защо да не го използваме така и така може да използваме точно тия движения, които да контурираме нашето лице. Ето тук брадичката навътре, с изтеглящи, издърпващи движения и задържащи в конкретна зона, ако трябва. Винаги движенията са ни задържам пача отвън, т.е. там, където имаме проблеми. Отвътре навън с задържане тук. Изтеглящо движение тук да контурираме и челото ни, гневни бръчки и така нататък. Сега, ако имаме сериозно изразени бръчки, имаме и друго устройство, нали, не може да отдаваме всичко. Това ни е първа стъпка в рутината все пак. Така че във времето ще имам възможност да се запознаем и с останалите устройства от твоята аудитория. Добре, Христи, към тебе, продължавам с въпросите си към тебе. Нещо, което ти спомена преди малко. Как устройството стои спрямо други подобни продукти на пазара? Има голям бум на всякакъв тип корейска козметика с устройства, на всякакъв тип масажори, почиствателни устройства, четкови устройства. Жени спомена също за опита си с тези, но ти все пак от години имаш наблюдение. Какво би ни казала? Как стоят нещата? Както ви казах, аз съм изключителен фен на джаджите. За мен е много важно, във всяко едно направление, за мен е много важно аз да имам своята ежедневна рутина в уюта на собствения си дом. Това е изключително важно за мен. Смятам, че трябва да бъде важно и за всички нас, защото с едно или две почиствания в месеца при козметик, според мен нещата няма как да се случат. Ние трябва да я поддържаме тази кожа ежедневно и поддържайки я, съм сигурна, че тя ще ни се отблагодари. Устройството, както ви казах, аз имала съм преди него няколко такива устройства, разбира се, и с силиконови глави, и четкови, но сравнявала съм го с много други такива на пазара и мога най-смело и уверено да ви заявя, няма аналог. Наистина няма аналог и това устройство не случайно е номер 1 в цял свят. Доказателство за това са
поредните ни бюти награди, които излязаха съвсем скоро, само за годината, мисля, че са над 10. Тоест, това е топ устройството номер 1 в свят за почистване и грижа на кожата. Така че няма какво друго да застане пред него. Отделно, разбира се, тъй като ние винаги сме така невярващи. Аз лично, докато не мине нещо през ръцете ми, докато не го видя, просто съм такъв типаж за хубаво или за лошо. Но пък смятам, че е добре, защото така мога наистина да дам един адекватен отговор дори само на приятелите ми, защото моето обкръжение ми се доверява изключително много. И те знаят, че когато им кажа това е устройството, те не подлагат моите думи на съмнение. Като това за мен пък е голяма и тежест. Тоест да кажа това е устройството, нали ме разбирате в такава ситуация. Това е доверие, което съм изградила в годините. В никакъв случай нали, не мога да си позволя да го съсипя. Така че с времето съм се сблъсквала с много приятели, познати, клиенти, които ми казват, аз използвам еди си какво, аз сега използвам. И аз казвам, окей, добре, може ли да ми предоставиш твоето устройство да направя едно съревнование за себе си, за LumiSpa. Не искам да споменавам марки, защото това е грозно и неетично, не трябва да е така, но съм го сравнявала с абсолютно всички устройства, като разбира се имам и видеа за това, така че всеки един, ако желая налично, мога да го уверя в думите си. Но съм ги направила, разбира се, първо за себе си. Не смятам, че има кой да убеждавам, просто защото човека в момента, в който му дам това устройство, да го тества, дори ето тук, доста често правя демонстрации, така, лайв, някъде, дори само на ръката, на едната ръка, на половин лице, това е изключително ефективно, защото клиента, нали, в последствие, нали, пипаш с тази страна, пипаш с другата, пипаш с едната ръка, нали, оставаш с едно така интересно усещане и това те държи. Общо взето сънуваш LumiSpa до вечер. Да, точно това ще да кажа. Отварят се едни нови врати за усещания към почистването на лице. Колкото и да звучи, така да кажем, те сега тук са събрали си говорят, но всички се стараем, всички се стремим по един или друг начин и търсиме някакво решение. И след като го намериме, въпрос на време е просто вече да направим едната крачка. Лично за мен беше много съживяващо, много събуждащо. Първо да разбера, че имам шанс отново да се върна в играта, както се казва. Аз се бях отказала тотално. Не се снимах, не се показвах, въобще по никакъв начин никой не знаеше какво става. С мене само вицове във Фейсбук, здраво вицове, никакво селфи, никаква среща, нищо с приятели, нищо снимка. Ако се прави снимка, аз се махам. Не става работа, то виси, то не е добре. Така че който иска да се върне в играта да заповяда, който иска да остане завинаги в нея също. Жени, да попитам последно няколко неща и тебе. Каква роля играе LumiSpa в твоето ежедневие? Кои функции на устройството всъщност така са ти най-впечатляващи? Ти спомена нали за резултатите? И какво би описала като усещане след процедура, нещо като финално на твое изказване? Така че да ми кажеш с твоите думи, Мариана, бягай и взимай това устройство, защото цял живот си живяла сляпа без него. Да, бягай и човек да го взимаш, защото стига си го сънувала. Да. Всъщност, при мен е това, че мога да си контролирам колко време мога да го ползвам. Тъй като аз понякога имам нужда да си правя повече масаж и искам да си обърна повече внимание, включвам си машинката още веднъж и си правя повече лифтинг. И си правя повече на местата, където имам нужда, нали. Това е също нещо, което много ми харесва, че мога да си го управлявам, пък като не искам да са 2 минути, ако имам за 1 минута мога да се измия, мога и за 1 минута да се измия, нали. Нямам такава нужда и така нататък. Така че тук можеш пак, нали, да контролираш и това, нали, колко време може да си миеш лицето. На мен ми хареса това, че тези въртеливи движения са страшно нежни и просто е много приятно усещането, докато си почистваш лицето. Не е досадно. Това е нещо, което нямам търпение да стана сутринта, да вляза в банята и да е моите 5 минути, нали, примерно, и вечерта по същия начин. Просто нямам търпение точно това да направя.
И всеки ден пръпкам си в банята, слагам си кърпата и почвам да си мия лицето и така нататък. Нали? След него. Да не говорим, че продуктите след това, които си слагаме, те влизат много по-надълбоко и повече работят нали, за нас, отколкото като се търкаме с ръце. Нали? Просто не можем да го направим това нещо по същия начин. Благодаря ти много. Христо, ти какво би искала да пожелаеш на всички, които ни гледат и ще ни гледат след това, което съм убедена, като един доста убедителен консултант и специалист? Какво да ви кажа? Наистина, всяка една от нас заслужава да притежава минимум това устройство. Както ви казах, то е основата на нашата рутина. Първата стъпка, в зависимост, разбира се, който използва по-дълги рутини, но без тази стъпка, реално погледнато, какво слагаме? Какъв серум слагаме на нашата кожа, ако тя не е добре почистена? За това винаги казвам, важно е, първо започваме от почистването на кожата, качественото почистване в дълбочина, след което вече, както и Жени каза, поставянето дори на един обикновен крем съвсем по различен начин се усеща и възприема от кожата. Тя със сигурност ще ни се облагодари. Отделно, че ще подтиснем по някакъв начин процеса на старение. Разбира се, няма как да го спреме, но ще забавиме тези признаци на старение. С устройството може да си премахваме съвсем спокойно дори и водоустойчив грим, без да се притесняваме, няма да бъде разнесен из нашата кожа. Имаме изключително много видеа как сваляме такъв тип грим, дори хелоуински, така че може да се увериме в това. Порите ни със сигурност няма да изчезнат. Всички имаме пори, благодарение на тях кожата ни диша. Тези снимки, които виждаме в Инстаграм и Фейсбук без порите, знаеме какви са, но със сигурност ще ги минимизираме, те ще бъдат почистени, няма да се налага, няма да ги провокираме да се затварят тези порички, оттам да ни избиват пробиви като пъпки. Както ви казах, ежедневната рутина ни е изключително важна, така че не мисля, че някой няма нужда от нея. Сега, точно когато устройството предстои да бъде намалено и то точно нашата лимитирана розова серия, толкова желана, чакана от всички, мисля, че е най-подходящият момент. А пък ти, Мери, можеш да представяш на всички свои последователи и тази страхотна отстъпка да се възползват и да пренесат наистина своето спа у дома. Това е идеята като цяло и на компанията. Тя залага на изключително иновативни не само устройства, но и продукти. Имаме голяма гама в каталога от всякакви серии за конкретни типове кожа, състояние и така нататък, или пък просто за ежедневни рутини. Но компанията се насочва именно към това да принесем тези процедури от салона в уюта на собствения си дом и да може да си ги направим, когато ние си пожелаем. Аз, например, може да си направя галваник спа и в 12 часа през нощта, нали така? Да го правя. Доста често, майките с деца, тогава тяхното време някак си е тогава, когато всички заспят. И за мен е изключително удобно това нещо, да не кажем, че наистина ми спестява и средства, защото някой ще каже, тая цена, вау, какво си купувам, но смело мога да ви уверя с няколко непосещения при козметика, защото това ще се случи, то няма как да не се случи, защото аз вече съм минавала по този път и не само аз, ами и много мои приятели и последователи, така че тя е една кожа, като е чиста, общо взето при козметика може да отидем за някакви допълнителни гъделчета, като маски, процедурки. Така че с няколко непосещения ви гарантирам, че просто ще си избиете въпросното устройство и не само това и другите. Имаме страхотни програми, които пък можеш ти да разкажеш за тях персонално, лично на твоите клиенти, как може да се възползват от безплатни продукти и бонуси, които да ги стимулираме. Така че наистина не пропускайте устройството. Казвам, има какво. Да не кажа изключително рядко, но това устройство
всъщност ще бъде втори път намалявано на такава цена, така че мисля, че сега е момента да се възползвате. Датите ти ще ги обявиш и ще ги изпратиш на всеки, който желая. Не пропускайте този момент. Гарантирам, цената е уникална. Да. Видях, цената наистина е добра. Аз ще изпратя цената на всички на съобщения, които проявят желание и тези, които са питали. Момичета, много ви благодаря за отделеното време и за това, че отговорихте на всички мои въпроси, които прецених, че са важни. Подгответе се, ще ви каня пак, ще си говорим и за галваник, и за какво ли не, но на този етап ви желая хубав ден и продължайте да сте така сияйни. Не казах на колко сте години, нали, защото всяка дама не трябва да се пита, но трябва да ви кажа, че на тези години много млади същества на по 18-20, ако успеят да докарат това излъчване, ще бъдат много щастливи. Може би ако почнат на време с луми, ще запазят този блясък. Нека от мен да спят и да чакат до края. За хубав ден ви желая. Чао от мен, чао на всички. Чао! Благодарим за поканата, Мери. Много ви благодаря. Чао.